Понеже винаги съм била супер екстровертна личност, изпуснах да кажа, че съм била аниматор и съм помагала във воденето на сватби, камерата изобщо не ме плаши и нямам сценична треска. А като малка ми беше мечта да съм ютубър, но нямах идея какви видеа да правя. И тук вече идва познатият ви оператор. Да, той все още е с 2 зъба. Той имаше идея и 2 зъба, а аз бях готова за действие. Това са мускули. Плюс, че имам проблем с онлайн пазаруването. Упс. И така се роди Вики Ревюс точно преди 5 месеца. И така лавирам между скучната ми работа, която не е чак толкова скучна, защото като ти се обади някой и почне да ти се кара за неща, които сам си е направил, става доста интересно. Но фирмени тайни не мога да я знам повече, за съжаление, като напусна ще направя част 2. И канала, който дава сцена на моята истинска същност и страст. Защото наистина обичам да правя Вики Ревюс, за което трябва да благодаря на вас. Защото вие ми давате тази възможност. Това, че за толкова малко време, както казах 5 месеца, станахме толкова много, е направо невероятно и просто исках да ви благодаря. И това е краят на видеото, приятели. Туто финито!